На 9 април България се ядоса на Иван Ангелов и го изгони от Music Idol. На 18 април най-големият отвръща на удара. Този петък, точно в 22 часа, Иван Ангелов се връща в домовете ви по-безпощаден от всякога със собственото си шоу Айтос Idol. В 4 уникални реалити епизода ще видите колко брутален може да бъде живота на най-големия. Какво го ядосва и какво го развеселява. Какво го прави щастлив и какво го натъжава. Вижте цялата истина за живота на най-скандалния участник в Music Idol в безпрецедентната реалити поредица Айтос Idol. Началото е този петък, точно в 22 часа. Само по TV2. Няма начин да не сме от Айтос. Просто няма начин.